Здравейте, аз съм Симона Статева, на 18 години съм и съм от Разград. За известно време бях спряла да пея, но сега съм готова да се завърна с пълна сила и да покажа какво мога. Когато бях на 13 години, участвах в Music Idol. Беше хубаво, но в последствие осъзнах, че съм се явила на доста крехка възраст. В началото се чувствах добре. След това усетих отрицателната енергия и отрицателните дори погледи на хората, които преминават покрай мен. Четох много коментари за себе си в интернет, в форуми. Аз много се разстройвах от лошите и майка ми постоянно ми повтаряше да не отварям просто интернет, да не влизам в тези сайтове, да не чета нищо. Да бъда просто себе си, да не обръщам внимание на злобата, която е насочена към мене. Когато се върнах на училище, видях и много завист, и много злоба. Там работата, там историята беше и не само от деца, но и от учители. Не знам, всъщност дори не мога да си представя как хора могат да бъдат лоши към дете. Това лично аз просто не можах да го издържа. Реших да поспра малко, но не съм спряла да се готвя. Абсолютно всяка вечер вкъщи се пее, се танцува, се тропа. Аз знам, че имам много любов, която да дам на хората. Искам да им я покажа и да им я предам чрез моето изпълнение. Здравей! Здравей! Коя песен избра да представиш днес? На Джеси Джей, кавър на Риана, We Found Love. Окей, добре. Желая ти успех. Заповядай. Благодаря. Симона! Ти накара всички да настръгнат и изправи цялата публика на крака, моето момиче. И част от журито. Да, и журито. Ти направи изключително силно прослушване и времето, в което си се готвила и си инвестирала, за да дойдеш тук и да изживееш този момент и да го подариш на нас,
си е струвало. Добре дошла в X Factor. Това беше едно абсолютно зареждащо изпълнение, такова каквото чакаме на тази сцена на X Factor. Пеенето ти беше страхотно, поведението ти, ти ме зареждаш и ме караш да се чувствам подготвен за това, което трябва да се случва с теб по-напред. Зряла, цялостна, завършена. Всичко е в тебе, ти имаш страхотен, страхотен потенциал да спечелиш това предаване. Поздравление! Саня. Аз нямам какво повече да добавя, освен това, че е дошъл твой звезден миг и трябва да повярваш в това. Предлагам да гласуваме. Любо. От мен имаш да. От мен имаш да. От мен имаш да. С 4 дата продължаваш напред. Симона направи успешен опит за летене и продължава. Ще стигне ли върха? Бъдещето ще покаже.